Здравейте, колеги! Здравейте, приятели! От много време не сме се виждали. Това не е защото няма какво да ви кажа, а защото просто времето не ми стига да направя всичко това, което искам да направя. Има прекалено много неща, с които искам да се заема, но за целта, ако трябва да свърша всичко, ми трябва много голям екип. Но все пак през това време, през което не сме се виждали и чували, се случиха доста неща. На първо място беше прекратена проверката по сигнала за плагиатство, който подадох към Министерството на образованието срещу професор Добри Ярков. Прекратяването на сигнала се е случило още в края на миналата година, без да бъда информиран за това, като мотивите на Комисията по академична етика е изтекал срок за извършване на проверката. Това е меко казано странно, защото комисията прекратява своята задача поради факта, че сама тя не е спазила срока, който е имала за това. Другото интересно нещо в този случай е защо професор Галин Цоков, който е издал заповед за извършване на проверка, не е потърсил отговорност на хората, които не са изпълнили заповедта му. След като не изпълняваш заповедта на своят началник и пряк ръководител, би следвало да носиш отговорност за това. А такава отговорност очевидно не е потърсена на Комисията по академична етика. От там нататък другият въпрос е защо аз като вносител на сигнала не бях уведомен повече от 4 месеца след прекратяването на работата по него. По този начин, криейки в тайна този срамен акт на комисията, ръководството на Министерството на образованието и самата Комисия по академична етика дава един комфортен период от 4-5 и повече месеци на един човек, който вероятно е извършил престъпление. Плагиатството, както знаем, е кражба на интелектуална собственост, но основната дума в това словосъчетание е кражба. Всяка една кражба е престъпление. То не трябва да остава ненаказано. И Министерството на образованието в своя отговор до омбудсмана, благодаря на омбудсмана на Република България, че прояви интерес и зададе въпрос към Министерството на образованието, иначе аз и до ден днешен нямаше да знам, че те са прекратили тази проверка. Та в отговора към омбудсмана на Република България, от Министерството на образованието сами казват, че има сигнал, в който се съдържат твърдения за извършено закононарушение. И въпреки, че те осъзнават, че при тях има депозиран сигнал с твърдение за извършено закононарушение, не предприемат действия за решаване на този случай. Тоест, те са информирани, че има престъпление, но не правят нищо, за да разследват този случай, да установят има или няма. По този начин Министерството на образованието се превръща в съучастник и в прикривател на извършено престъпление. Въз основа на това извършено евентуално престъпление е възможно да е настъпила облага на лицето, което го е извършило. Говорим за финансова облага, говорим за кариерна облага на лицето, което е извършило това престъпление. Според мен, подобни действия на Министерството на образованието са недопустими и биха могли да бъдат квалифицирани по Наказателния кодекс на Република България. Но това ще оставим на компетентните органи, които съм сезирал в конкретния случай. Малко в рамките на шегата, макар че никак не е смешно, мога да препоръчам на Министерството на образованието да ползва услугите на фирма Wingman Risk Management, която извърши одита на Тракийския университет. В предно свое изявление отправих предизвикателство към професор Ярков да заведе срещу мен дело за клевета, тъй като аз го нарекох закононарушител
Другата дума е ясна, каква използвахме преди малко, на хората, които нарушават законите. И до ден днешен не го е направил. Аз продължавам да твърдя, че той нарушава законите за висше образование на Република България. Сега в момента мога да кажа, че нарушава и законите за обществените поръчки. Защото вече е документирано от агенцията Държавна финансова инспекция, че професор Ярков е нарушил правилата за провеждане на обществени поръчки и за това има издаден акт. Това отново остава незабелязано от Министерството на образованието и науката на Република България. Тоест имаме един ръководител, който не стопанисва правилно ресурса, който му е отпуснат, и това явно не прави впечатление на Министерството на образованието. Поредният случай. През 2020 година са закупени говеда от породата Галуей, 94 броя, от които 90 женски, по предписание би трябвало да са бременни. Тоест от 2020 година до сега би следвало да имаме много голям брой приплоди от тези чистопородни животни с педигри, с проследяващи документи. Аз не съм виждал тези животни и не съм сигурен дали те са все още собственост на Тракийския университет. Закупени са с обществена поръчка за близо 400 000 лева с цел научно-изследователска и развойна дейност на Тракийския университет. Тъй като не съм сигурен, че това е изпълнено, целта, за която са закупени, е реализирана, отправих запитване до професор Ярков, съгласно Закон за достъп до обществена информация, и поисках да получа отговор на въпросите: колко от тези животни все още са налични, къде са другите, колко приплоди има получени от тях, колко са налични, къде са другите, за какво са използвани тези животни, т.е. използвани са по предназначението, за което са закупени, има ли проекти, публикации в връзка с тези животни. Срокът за отговор е 14 дни. Обзалагам се, че никой няма да познае след колко дни ми пратиха отговор. Още не е дошъл момента, затова никой няма да познае. Отговор така и не постъпи от Тракийския университет. След като изтече законно предписания срок от 14 дни за отговор на такива въпроси, подадох жалба в Административен съд Стара Загора. Беше насрочено дело. На делото не се яви никой от Тракийския университет. Решението на съда можете да го намерите в линка, който ще ви публикувам в текстовата част на съобщението. Там е описано, че този отказ от предоставяне на информация е незаконосъобразен, което означава, че въпросното лице, за което говоря, нарушава още един закон. Законът за достъп до обществена информация. Има го вече черно на бяло. С тези пари през тези години, когато са изхарчени близо 400 000 лева, би могъл да бъде закупен ядрено-магнитен резонанс. Самият професор Ярков миналата година в обвиненията срещу мен твърдеше, че нищо не съм поискал, за да направим нещо. Това не е вярно. Лично разговарях с професор Бинев за осигуряване на 800 000 лева за закупуване на ядрено-магнитен резонанс. Отговорът всички го знаем какъв е. Ядрено-магнитният резонанс може да го видите монтиран отпред. Има одобрен проект още от времето на професор Стоянчев. Проектът е одобрен за изграждане на сграда за ядрено-магнитен резонанс. Говорим за към днешни дни за 800 000 лева. На фона на няколкото милиона, които се отнемат от бюджета на ветеринарно-медицински факултет и отиват незнайно къде, знайно е къде всъщност. Отиват за изпълнение на обществени поръчки, за строителство най-вече и за ремонти, защото там е много удобно да се харчат парите. Факултета, който си ги заработва, не може да разполага с тях. Скоро
Връщам се всъщност на фирмата, която извърши одита, защото сега съм подал искане за достъп до обществена информация относно сумата, която е платена на тази фирма, как е избран периода за одит точно от 1 януари до 19 юли 2024 година. Странно ми е как са избрани тия дати, не мога да си го обясня, затова питам господин ректора да ми каже как е избран този период за одит. Как е избрана фирмата, която да извърши одит, при положение, че към датата на началото на одита, към датата на подписване на договора, тя не е вписана в лицензираните аудитори, в списъка с лицензираните аудитори. Поради много голяма компетентност ли е избрана там, поради най-добра цена ли е избрана там. Това са все въпроси, на които бих искал да получа отговор, но предполагам, че отговорът ще бъде същия както за говедата и пак ще стигнем до административен съд Стара Загора, който да разпорежда на ректора, че трябва да предостави тази информация. Така и не сме видяли отчета на тази аудиторска фирма, дали е имало някакъв финансов ефект от извършване на този аудит, открити ли са нарушения, наказан ли е някой във връзка с тези нарушения. Единственият резултат, който получихме от работа на тази аудиторска фирма, е един доклад, в който се посочва, че доцент Лазаров е извършил плагиатство, от което е пострадал професор Бинев. И професор Бинев има основание да подаде жалба в прокуратурата срещу доцент Лазаров за извършено плагиатство и той го направи. За това може да говорим друг път какъв беше резултата от тази проверка. Предполагам, всички се досещат какъв е резултата. Но най-интересното беше, че тази аудиторска фирма успява в рамките на 3-4 дни, като 2 от тях бяха събота и неделя, да разгледа документите и да излезе със становище, че има данни за извършено престъпление и плагиатство от моя страна спрямо професор Бинев. Забележете, за 3 дни фирма, състояща се от един човек, успява да свърши такава огромна тежка работа, която Комисията по академична етика не успява да свърши за половин година. И затова мисля да напиша едно писмо до професор Красимир Вълчев, в което да му препоръчам, да дам отлични отзиви за тази фирма и да му я препоръчам да използва нейните услуги вместо Комисията по академична етика. Би било много по-добре за всички нас да има такава работеща фирма, която да върши наистина работа, за която е наета. Защото тая фирма всъщност свърши работа, за която беше наета. Другия въпрос е, че ние не знаем резултатите, другите останалите резултати от тази работа. Макар че е платено с нашите пари. Вместо да купуваме ядрено-магнитни резонанси, компютърни томографи, ехографи, електрокардиографи, лабораторни оборудвания, ние си даваме парите за такива аудиторски фирми, които да извършват смешни аудити, или пък пускаме обществени поръчки за 600 000 лева, за да ни извозят торта от административно-технологичния комплекс. Това е най-новата поръчка, всъщност от тази година е. За тази сума предполагам, че някой много ще се зарадва да извози торта и да я съхранява от академичния технологичен комплекс. Не съм проверял предните години колко сме харчили за това, но е така добра сума. 600 000 лева не е никак лоша сума. Както казах преди малко, 800 000 струва един ядрен магнитен резонанс. Има и още неща, които са в ход. Има други питания, искане на информация, очаквания за различни процеси да бъдат финализирани, но всичко това поетапно, като му дойде времето. Това, което мисля да направя в следващите дни, за да ви държа информирани, е да започна да публикувам от следващата седмица, да кажем, защото сега няма много време, всеки ден по една или няколко страници от доказателствените материали за плагиатство, които предоставих на Министерството на образованието. Тъй като те самите, пак казвам, нямаха капацитета и времето да го направят, мисля аз да го направя за вас. Това са така или иначе публични материали, всеки би следвало да има достъп до такъв тип материали, затова аз поетапно ще започна да ви ги предоставям. А относно Министерството на образованието,
Вариантите са няколко. Да нямат капацитета, да нямат експертизата да го направят или да нямат желанието да го направят. Аз не мисля, че в Министерството на образованието работят некомпетентни хора, което прави по-лошия вариант по-вероятен, за съжаление. Хубав ден, бъдете здрави!